попълване на данни за научни публикации в системата Sonix. За пример използвам профила на академик Попчев. За попълване на нови данни, касаещи тази година, ни е необходимо да посетим три адреса. Scopus, пълнотекстовата база данни Scopus, при условие, че публикацията е реферирана и индексирана, има SGR. На вторият адрес, Shimago Journal Rank, проверяваме кой е квартилът. И втората база данни, в която се проверява, Web of Science. Правим първо проверка в Scopus. От опцията за търсене, автор, попълваме първото име, фамилия и име. И от предложеният ни списък с профили избираме профилът на учения, за когото ще правим проверката. От списъка с публикации, последно постъпили в Scopus публикации, първата е с година на издание 2022. Позиционирайки се върху изданието, виждаме, че то има подсказка, което означава, че тази публикация е реферирана и индексирана. Кликвайки на изданието, виждаме нейният SGR. Сега, за да определим квартилът, в който се намира изданието, посещаваме вторият адрес на Shimago Journal Rank и записваме ISSN номера на изданието или пълното име на изданието. За това издание в Shimago Journal Rank е посочено, че в 2020 година има квартил Q4. Същата информация се получава и от тази фигура. Ето тук е посочено Q4 с SGR 0,14. Останалото, което трябва да уточним, е годината на издаване. 2022 година. За да видим как изглежда публикацията в оригиналното списание, виждаме, че тя е първо издадена, има първо издание онлайн през 2021, но в посоченото за начин на цитиране се посочва 2022 година. Така че тази публикация ще влезе в Sonix с година на приемане 2021 и година на излизане на публикуване 2022. Нека сега да коригираме данните, тъй като тази публикация вече е въведена, да видим какви данни са въведени за нея. Въведени са авторите с инверсия, като първо са зададени фамилията и след това името, инициалите на името, и са посочени авторите от звеното. Тип на публикацията. Това е публикация в сборник на Шпрингер. Това не е монография. Така че от падащото меню за тип публикация избираме статия в тематичен сборник. Година на приемане 2021, но както уточнихме, годината на публикуване 2022. Статус на изданието. Видяхме, че това е писание, което се реферира и има квартил Q4. Затова избираме Q4. Ако нямаше квартил, а само SGR, не попадаш в квартилите, избираме SGR, не попадаш в Q-категория. В случая избираме Q4. Видяхме, че това списание, този тематичен сборник, се реферира в Scopus от третият адрес. Направим проверка за това издание. Въвеждаме ISSN номер на списанието, на поредицата, и резултатът е, че тази поредица не се индексира в Web of Science. Попълваме, реферира се в Scopus,
няма импакт фактор и посочваме SGR, който сме прочели в данните за поредицата в Scopus. Този линк би трябвало да води към съответната публикация, тъй като сред авторите на публикацията автори от звеното са дали афилиация Института по информационни и комуникационни технологии с пълно изписване на Българската академия на науките. Това означава, че тази публикация влиза в отчета на звеното, затова се избира влиза в отчета на звеното и се прави запис. Проверяваме втората публикация, която излиза в списъка с публикации в Scopus. Тя също е реферирана и индексирана с SGR 404. Правим проверка за квартила, като използваме ISSN на списанието и в страницата на Shimago Journal Rank. Виждаме, че квартилът, по-високият квартил е Q2. Ето посочване Q2 с SGR 0,4. Проверяваме дали не е въведена вече тази статия. Илиева Янкова. Не е въведена, затова след попълване на авторите избира се типът на публикацията статия в научно списание. Година на приемане 2021, година на публикуване 2021. Заглавие на публикацията. Попълваме изданието. За да попълним издателството е добре да видим оригиналният източник, MDPI, записваме том 10, номер на броя 10, ISSN, DOI, начална страница. Статус на изданието не посочваме друго в случай, че искаме тази публикация да влезе в отчета на звеното. В случая видяхме, че това е публикация с Q2, SGR Q2, 0,4. Линкът към публикацията посочваме. И проверяваме афилиациите на авторите, за да може да изберем дали да бъде влезе в отчета на звеното или да не влиза. Съгласно стратегията на Българската академия на науките, решение на Общото събрание на БАН и критериите, показателите за отчитане на К2, в отчета на звеното влизат единствено публикации след 2018 година, които имат пълно изписване на Българска академия на науките. Ако това не е направено, трябва допълнително съвет да се посочи, че съответното издание не разрешава, не допуска това изписване. Проверяваме афилиациите на авторите и виждаме, че тук липсва изписване Българска академия на науките. Затова влиза в отчета на нивото, маркираме не. По този начин тази публикация може да получава цитирания, но тя няма да влезе в отчета на звеното. И записваме. Минаваме към третата публикация в списъка на Scopus. Доклад в конференция. Проверяваме дали данните за тази публикация са въведени в Sonix. Няма такъв запис, следователно ще направим този запис. Въвеждаме авторите. Авторът е от звеното. Вторият автор също от звеното.
статия, сборник от научен форум. Изданието виждаме, че има подсказка, което означава, че евентуално е индексирано в Scopus. Правим проверка за изданието и виждаме, че има SGR, но за 2019 година. И е записано, че повече не се индексира в Scopus. Следователно за това издание ще изберем категория, разбира се, не е друго, без SGR и без Impact Factor, индексирани в ВОС и Scopus. Правим проверка дали се индексира в Web of Science. Няма го по пълно наименование. Пробваме с ISSN. Няма. Значи, изборът за това издание е без SGR, без Impact Factor, индексиран. За попълване на останалите данни виждаме в самата публикация, в записа за самата публикация на Scopus том 10.30.31.1 и номер на статията. Номер на броят 1. Номер на статията. DOI. ISSN на изданието. Реферира се в Scopus, вече видяхме това. Няма SGR за тази година. Линк към публикацията. Проверяваме афилиациите на авторите, дали са пълни. Няма Българска академия на науките изписано с пълното наименование, което означава, че този запис не влиза в отчета на звеното, но може да бъде използван при академичния растеж на двамата автори. Записваме като не влиза в отчета на звеното. Сега да дадем пример с попълване на данни от Web of Science. Избираме Web of Science от продуктите на Qualivate Analysis. Изследовател по име търсим отново за академик Попчев. Избираме профила, който съответства. Първата публикация е от 21 година или Ваянкова. Попчев. Източника, в който е публикувана, няма подсказка. Това означава, че тя е само реферирана в Web of Science, но тъй като тази публикация вече е вписана в Sonix, за нея няма да добавяме нов запис. Продължаваме с втората публикация. Попчев Китипов Ангелова. И тази публикация е вписана. Тук отново, кликвайки, позиционирайки се върху изданието, виждаме, че няма подсказка, което означава, че това издание е само реферирано в Web of Science, а за Scopus знаем, че то има и квартил. Затова в Sonix този запис е подаден с данните за Scopus квартил Q2 и съответно SGR. Ето за тази публикация има подсказка, което означава, че това издание е реферирано и индексирано в Web of Science. Кликвайки върху изданието, което е с подсказка, се появява импакт фактора за 2020 година и квартилът Q4. Тук цялата информация се появява върху страницата на Web of Science. Не е нужно да търсим от друг адрес данни за квартила. При попълване на данните от Sonic за публикации не се избира статус на изданието полето друго. Защото това означава, че тази публикация няма да влезе в отчета на звеното. Няма да бъде
оценена в дейността на съответният учен. Друго може да се избере единствено, когато става въпрос за монографии. Избора на монографии. Когато афилиацията не е посочена в пълното име на Българска академия на науките, се избира не влиза в отчета на звеното, тъй като съгласно правилата от 2018 година не се отчитат публикации без пълното име на Българска академия на науките, изписано на съответният език.